Получи се химия между нас. Затова ти предлагаме да се включиш в групата. Сериозно ли? Приемам. Готово. Вътре си. Първо трябва да си изясним репертуара. И да обмисляме парчетата. Симон се очертава творец. Има един проблем. Не знам колко ще остана в Буенос Айрес. Ако не знаеш, значи не можем да планираме бъдещето. Няма как да стане. За работа ще говорим с Тамара. Ще бъде супер. Едва пристигам и ще се посветя на музиката. Всички обичаме музиката. Но ако не кажеш колко ще останеш, как да се организираме? Ясно, че Симон няма да тръгне днес или утре. Междувременно ще си изберем стил. Аз май не съм съгласен. Ако Симон замине, връщаме се на нула. Ще ме извините. Знам, че сте водещите фигури. Само, че не прибързвате ли малко, момчета? Не разбирам. Да, да. Искате да изберете стила, а никога не сме репетирали заедно. Послушайте ме. Ще свирим и ще се наслаждаваме на музиката, защото не знам колко ще остана тук. Идеята ми допада. Да използваме, че китаристът ни падна от небето и да правим това, което харесваме. Ще свирим. Започваме репетиции като група и после ще видим. Приемам предложението, но при едно условие. Не сме двама, които решаваме за групата. А трима. Да се хващаме на работа. Да, аз черпя по едно всички. Пак ли? Джулиана наистина ли ви изгони? Да, но не се случи точно така. Има и нещо друго. Да не твърдиш, че е монтаж, за да я зле поставят? Не е монтаж, но са публикували само първата част. Джулиана беше ужасно разстроена заради кънката. Логично, нали? А и ние не се представихме особено добре. Това не я оправдава. Не е причина да се държи зле. Нико, знаеш ли под какво напрежение е Джулиана? Неописуемо е. Трябва през цялото време да търпи факта, че не се справяме добре. Като мен, точно както аз съм сега. Притеснявам се за диска, едва издържам Бруно, наистина ми костват доста усилия. После трябва да се занимавам тук с вас, защото никак не се стараете. И отделно от тази китара, която не... Симон, ей, успокой се, спри, чакай, отпусни се, стига. Симон, нещо не ми харесваш. Какво става с теб? Не, нищо. Пийни си. Ето. По-добре ли си? Да, извинете ме. Знаеш ли, с Педро мислихме и ни хрумна, че след състезанието може да вземем Бенисио в ролер бенд. Какво мислиш по въпроса? Какво? Моля! Шегувате се, нали? Не. Нали щеше да е Делфи? Не, не. Просто Делфи не се вписва, а и не свири на китара. Искахме да се посъветваме с теб преди да вземем решение. Да. Мисля, че е глупост. Най-лошото възможно решение. Как изобщо ви хрумна? Знаете какъв е Бенисио? Може да се промени. Не, няма. Това няма как да се случи. Познавам го отлично, защото той постъпи много зле с мен. Той е като затворена кутия, която един ден ще избухне. Очаквайте всичко от него. Но Симон... Педро, групата е най-важна за нас. Това, че имаме и други интереси, не значи, че я подценяваме. Да. А и никой не ти прави забележка за готварските курсове, нали? Чакай малко. Никога не съм отменил репетиция и не съм ви връзвал. Ако не бях аз, само макарони щяхте да ядете. Искам да знаеш, че участвам в състезанието само защото е важно за Луна. Да, а заради Джим. Обичам да се пързалям, но групата е на първо място.
Е, добре, все пак трябва да се концентрираме над групата. До сега карахме малко на посоки, без ясна цел. Да, така е. След като гледах интервюто, смятам, че трябва да станем много по-добри. Да. И аз съм съгласен. Ясно е, че сме на едно мнение. Видяхте ли? Това е важното. Момчета, ще сменя темата. В момента пише една песен за Луна. Много ще й хареса. Искате ли да я чуете? Да. Симон? Симон? Тук ли си? Извинете, но мисля за какво ли не. А не мислиш ли за едно момиче? Малко забавно, което се върти наоколо. Откъде знаеш? Не е нужно да бъдеш детектив, за да разбереш, че когато на интервюто заговори за вдъхновение, говореше за Луна. Тя знае ли? Не знам. Не знам. Предпочитам да оставя нещата така. Защо? Може би, защото любовта има срещи, разминавания, места, мигове. Мисля си, че може би моментът не е подходящ. За мен може да е, но за Луна не. Не знам. Приятел, ако не опиташ, никога няма да знаеш дали моментът е подходящ или не. Предпочитам да оставя нещата така. Може и да греша, но за сега сърцето ми казва да изчакам. Освен това, ми подсказва да ви спея една нова песен, която ще ви хареса. Здравейте, момчета! Педро! Педро, чу ли това? Педро! Какво? Слушай! Вратата се отваря. Кой идва толкова рано? Не знам. Симон, събуди се! Симон, Симон, събуди се! Не, не, Симон, чуваш ли? Какво става? Ще ни хванат! Кой ще ни хване? Не знам, но някой идва. Прибери тези неща. Дръж, Педро! Още! Педро! Хайде! Добре! Добро утро! Здравей! Добро утро! Какво правите тук? Дойдохме на работа! Толкова рано? Има време до отварянето, нали? Да, но ние дойдохме и да репетираме. А, да репетирате. А защо сте тук, а не на сцената? Защото току-що дойдохме. Да. Сега влизаме. Да, да, ясно. Един основен въпрос. Да не сте забравили да се срещате или сте се сбили с гребените? Не ти ли харесва? Това е новата мода. Да, Педро винаги я налага. Да, новата мода. Да, мода. Не мога да я разбера. Имате вид на току-що станали от леглата, а облеклото на Симон би могло да мине за пижама. Такава е модата, нали? Странна. Тук става нещо странно, но добре, ще ви оставя. Отивам на парзалката. Но да знаете, че ви наблюдавам. Следя ви, ясно ли? Да, до скоро. Вървете да репетирате. Вървете да, хайде, чао. Чао. За малко да ни хване. Според мен Джулиана ни повярва. Бяхме на косъм. Не може да продължаваме така. Ще ви кажа две неща. Първо, в подобни случаи трябва да се събуждате по-бързо. Второ, отивам да дремна още 5 минути. Не ме будете. С Нико си поговорихме и сега всичко е наред. Да, и този път наистина. Да, нали? Да. Радвам се за вас, момчета. Наистина. Вие сте ми като братя и е страхотно да ви виждам заедно отново. И аз съм щастлив да съм тук с вас. Липсваше ми онова чувство, когато сме тримата заедно. Жалко, че не продължи, Нико. Със сигурност не ти липсва талант. Просто с течение на обстоятелствата. Но щеше да е страхотно сега да сме заедно. Нямаше да е зле. Но не се тревожи, аз подкрепям соловата ти кариера. Ще дойдем да те подкрепим и на Roller Jam. Наистина ли? Да, разбира се. Със сигурност. Много се радвам. Не знам дали ще спечеля. Матео е много талантлив и уверен в себе си. Мисля, че ще се представи много добре. Но ако дойдете, наистина ще е страхотно да споделим момента. Да, Матео е много добър, но и ти не му отстъпваш. Гласували са за теб, талантлив си и не случайно ще пееш там.
повярвай в себе си. Много е прав, братле. Щом си стигнал до там, хората те харесват.